Така, сега ще установихме, че един кошер е загинал през зимата. Въпреки има храна в него, а във втори корпус се вижда, че има мед, но просто пчелите не са успели да се придвижат. В продължилите студове прекалено дълго. Тук температурата е все над минус 10 до около минус 18. И просто не са успели да стигнат до меда. На питите, където се е било захванало кълбото, там са загинали, свършила меда и са загинали. За съжаление. Ето, ела тук така вътре да се види колко кълбото. Ето го. Тук пчеличките са набили и вътре цялото дъно. Тук по края на питата има все още мед, но просто не са успели да стигнат до него в студеното време и са загинали. Опитвам се да видя дали има пило, но така като гледам, все още не е имало пило. Просто не са могли да отидат в горния корпус. И са загинали от глад, не толкова от студа, колкото че в тези пити им е свършил меда. Но преди 1-2 седмици, преди 10 на дена си бяха в отлично здраве и никой не предполагаше, че може да се стигне до такъв край. Надявам се това да е единствената жертва на тежката зима. Ето тук цяла пита пълна с мед, която не са могли да отидат до нея. Ето тук същата работа, пак има мед, прашец, просто не са им стигнали силиците да се придвижат. Няма акар по тях. Няма влага в кошера. Единственият проблем е загинали от глад. За съжаление. И това е 27 януари.